Специален поздрав пристига от Ицо Картача за неговия татко, за Мано, за кръстника Емил, като казваме да бъде жив и здрав, за братовчеда Росен и за брата Тони. Сокерена мопера Пенена Ицо озурало Andi di sevica buta shundo Nadara da de mano Nadara kochavo uizo sikate Dajo kirvo mile ozuralo Dajo bratovčedo orosene Daj mu baro pravo Toni Ozuralo onaj barbalo